Витамин С и 11 уникални ползи за здравето. Витамин С се счита за един от най-мощните антиоксиданти, а ползите му за здравето включват предотвратяване и лечение на обикновена настинка, предотвратяване на скорбут, хипертония, рак, също лечение на катаракта, насърчаване на доброто настроение, забавяне на процеса на стареене, поддържане на здрава сърдечно-съдова система, понижаване нивото на холестерола, подсилване на имунната система и предпазване на тялото от сезонни и хранителни алергии. Витамин С действа като антиоксидант, който е изключително необходим за укрепване на имунната система и борба с стреса от свободните радикали. Той е необходим на тялото, за да синтезира колаген, да поддържа гладката метаболитна функция и също така да поддържа процеса на регенерация. С две думи, витамин С е необходим на тялото, за да поддържа цялостното здраве. Известен още като аскорбинова киселина е водорастворим витамин. Недостигът на този витамин може да има сериозни последици и ако не се погрижим незабавно, може да бъде фатален. Историята подчертава няколко нещастни събития, при които скорбутът, заболяване, което е резултат от дефицит на витамин С, е отнело животи. Първата от 11-те уникални ползи за здравето от витамин С е да предотвратява и за лечение на обикновена настинка. Това е повтарящо се заболяване и няма ваксини срещу нея, а приемът на витамин С може да бъде много полезен в борбата с обикновената настинка и при лечението на нейните симптоми. Когато изпитвате симптоми, винаги можете да увеличите приема на витамин С, като добавите добавка към вашата диета или няколко капки лимон към супи и чайове. Витамин С предотвратява скорбут. Това е дегенеративно заболяване, което засяга развитието на тъканите в тялото. Засяга тъканите, кръвоносните съдове и отслабва костите. Преди напредъка на съвременната наука и създаването на хранителни добавки, повечето моряци и рибари страдаха от дефицит на витамин С, тъй като нямаха достъп до прясна храна, която беше основната причина за болестите. Загубата на зъби, коса и нездравите ногти също са симптоми на скорбут. Витамин С предотвратява хипертонията и действа като стимулатор за адекватен приток на кръв през тялото, богат е на антиоксиданти, които поддържат кръвното ви налягане в норма и предпазват от хипертония. Хипертонията може да бъде фатална в някои случаи и дори може да бъде причина за запушване или разкъсване на кръвоносен съд. Необходимо е незабавно да се увеличи приема на витамин С при хипертония. За здрава сърдечно-съдова система, ниски нива на холестерола, за добро настроение, за силен имунитет и всички 11 уникални ползи за здравето, както и кои са симптомите при недостиг на витамин С, можете да прочетете в цялата статия, линк към която ще намерите в описанието под видеото, също и линк към други подобни статии от поредицата. Със силата на здравето да подобрим качеството си на живот. За да получите повече информация, можете да се свържете с нас на посочените мейл и телефон и ние ще ви отговорим при първа възможност. Бъдете здрави и се грижете за здравето си.